Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Съжалявам за малкото закъснение. Ето основните теми до 20 часа. Днес парламентът в Скопие започна по бързата процедура обсъждането на подписаното през уикенда споразумение между двамата министър-председатели Заев и Ципрас, споразумение за името на бившата Югорепублика. Почти е сигурно, че мнозинството в парламента на Македония ще намери подкрепа за гласуването. И особено ако разчита на подкрепата на проалбанската партия, но по-трудно ще бъде преодоляването на президентското вето на Георги Иванов, което почти е сигурно. Въпросът е, колега Филипов, дали Европейския съюз и НАТО ще дадат исканото на Скопие еврочленство и влизане в НАТО? Въпреки че все още няма референдум. Вие казахте бързата процедура. Наистина има страшно бързане от страна на македонските власти с цел да хванат двете важни дати. 28-29 юни Съвета на Европа, за да получат дата за започване на преговори за членство, и 11-12 юли в Германия, Съвета на НАТО, където да получат покана за членство. Ще получат ли това, което искат? Мисля, че и в двата случая отговор е положителен. Мой гост е коментаторът на балканските въпроси Костадин Филипов. С него ще говорим и за това какво трябва да бъде променено в договора между България и Македония. Разследващият сайт Било публикува документи от сайта на Министерството на правосъдието на Съединените щати, документи, които показват, че българската държава е наела срещу минимум 10 000 долара лобистки фирми, които са уреждали по имейл срещи с политици, фондации и медии за министър Ангелкова. Това е ставало непосредствено преди нейното посещение на церемонията на Оскарите, за което спомнете си, тя твърди, че не е било финансирано от държавата. Туристическото министерство отрича да е плащало на лобисти за дейност, която може самото то да свърши, но обратното твърдят документите в сайта на Американското правосъдно министерство. Ще чуете подробностите по темата от главния редактор на Било Атанас Чубанов. Още повече, облаците над главата на Николина Ангелкова се сгъстява, знаете, след като вчера Валери Симеонов, заместник министър-председателят, публикува документ, който доказва, че дискотеките на южния плащ на Слънчев бряг са незаконни, въпреки твърденията на министър Ангелкова. Големият въпрос в България – защо властта иска да строи атомна електроцентрала по технология от миналия век и какво ще струва това на данъкоплатците и на бизнеса, е особено актуален въпрос. Скандалът Белене даде възможност да се погледне отвъд подозренията за корупция към съвременните технологии за производство и съхраняване на електроенергия, да се погледне към уроците от Hinkley Point или на Илон Мъск, към това, което е кръговата икономика. За всичко това говорих в Денят в 13 с бившия екоминистър и енергиен експерт Юлиан Попов. Ще го чуете отново в тази емисия. От световните теми трябва да отбележа, че пазарите днес потънаха и влязоха в червената зона, след като Тръмп тази нощ отново заплаши Китай с нови мита, забележете, за 200 милиарда долара. Пекин обаче не му остана длъжен и заплаши с контрамерки. Любопитното е обаче как Тръмп след разговор с Тим Кук е обещал митата да не важат за айфоните, които знаете се сглобяват в Китай. А край Берлин след съвместно заседание на двете правителства Меркел и Макрон съобщиха важни решения за Европа, която е, както те казаха, в часа на истината. Първо ще има стъпки за съвместна отбрана. Второ, ще има европейски подход към бежанската тема и може би най-важното, ще бъде създаден от 2021 година общ бюджет за еврозоната, както и механизъм за финансова помощ на държавите в Европа в финансово затруднение. Всичко това е отличен отговор на опасенията, че френско-германската водеща европейска двойка едва ли не се е разпаднала и повлича след себе си цялата европейска конструкция, която, знаете, получи удар с Брекзит. Какво става всъщност с Брекзит? Въпросът няма еднозначен и лесен отговор, защото преговорите между Лондон и Брюксел вървят на приливи и на отливи. Още повече, Камерата на лордовете одобри поправка в законопроекта, която дава право на парламента да наложи вето върху закона за Брекзит. При тази мъгла е смело да се предвиди каквото и да е, но все пак днес в София на конференция бяха очертани, господин Войнов, две групи теми. Какво ще се промени в Европейския съюз и в България след Брекзит и какво няма да се промени? Коя е по-голямата група? Ами това,
около което се обединиха паналистите, че всъщност нищо няма да остане същото и че сме на прага на сериозни промени. Един прецедент в Европейския съюз. Предизвикателствата са огромни. Мой гост е един от участниците в тази конференция, финансистът Юлиан Войнов. Ще говорим и за Брекзит, както и за Тръмп, Китай и Меркел и Макрон, съобщенията от тях. Да ви кажа, че преля чашата на търпение на синоптиците, които протестираха културно и, разбира се, защото не затваряха кръстовища, никой не чу техните искания. А те са много прости. Парите за Метеорологичния институт от държавата да отиват пряко за неговата издръжка, а не да потъват в бюджета на БАН. Затова синоптиците ще протестират на 21 юни пред БАН и ако исканията им за собствен бюджет не бъдат изпълнени, включително и от Народното събрание, от 9 юли метеоролозите в България ще прекратят да изготвят прогнози и няма да може да чувате дори и тези думи. Две думи за времето. Ще бъде часа, минути и секунди. Watchbox.bg. През нощта ще бъде предимно ясно, а утре предимно слънчево. След обяд ще има временни увеличения на облачността, но само на отделни места за кратко ще превали. Ще духа слаб в източна България до умерен североизточен вятър. Максималните температури ще бъдат предимно между 28 и 33 градуса, в София около 28 градуса. Ще бъде часа, минути и секунди. Watchbox.bg. Ето и онлайн информацията за състоянието на чистотата на въздуха в София от сайта airsofia.info. Големият въпрос е как след проливния дъжд вчера в София ще бъдат измити улиците, защото това е стар проблем с немиенето, който е свързан с лятното замърсяване на въздуха с прах и по някакъв начин и с фини прахови части.